Първото премиум подкаст студио във Варна отваря врати през септември, но местата за членство са само 10. Варна Подкаст Клуб създаваме студиото с идеята бизнес и индивидуални подкастъри да дойдат на вече подготвена техника, да запишат своят подкаст и от техническото лице, което ще бъде на място, да вземат готовият за качване запис. Членовете на клуба не получават само 3-4K камери, които да заснемат разговора от различни ъгли, професионални микрофони, осветление и технически човек, който да се грижи за всичко това, а също така получават възможността да отделят цялото си внимание и енергия на госта, за да могат да проведат един качествен разговор. А ползите? 200% покачване на ангажираността, 5 пъти по-доволни гости, както и над 11 пъти по-рентабилно, отколкото да създадете собствено подкаст студио. Научи повече за плановете и услугите, които предлагаме, като кликнеш на този клип или влезеш в сайта ни varnapodcast.club. Заяви своето място, като попълниш формуляра най-долу в сайта и някой от екипа ни ще се свърже с теб. Побързай, местата са ограничени.